отбор. Казах на Мирослава Кристиянова. Тръгваш със звезда, пус без се дома, аз не плача. И болка и тъга, мене остани в моя живот. Към пропът сякаш вървя и нежна смърт. От любов зуба. Бога моя любов, чуй ме, викам се те. Бога моя любов, аз не плача. Момент. Съжаляваш и за нещо, че сега си тук или го приемаш като едно предизвикателство? Разчувства се, видяхте преди малко. Значи, това е едно състезание, една борба. Всички сме дошли тук да оцеляваме, да станем по-добри през това, което правим. И според мен това е най-важен смисъл, да се градим като хора и като личности и като артисти. Аплодисменти за Теодор! Благодарим ти! Заповядай! Благодаря.